Това е природа, дар някакъв, или е дар, или е наказание, не мога точно да го определя, но определено височините ми докосват и усещането ми за това какво харесва човек, на какво може да се разтанцува и на какво може да се разплаче. В едно място, една част от Европа, която е изключително консервативна, и вие сте звезда тук, въпреки че не криете сексуалността си, не криете произхода си, говорите за проблеми като дискриминация и хомофобия, които са табу за много от вашите колеги. Как стана това? Ако един народ не може да ти прости твоята сексуалност или твоята етническа принадлежност, то идва гласът ми, който моментално се преборва с всяка една такава догма. Вижте, аз искам да го обясня най-просто, за да могат всички хора да ме разберат. На мен ми простиха, че съм гей, простиха ми, че съм циганин заради гласът. Пораженчески звучи, звуча като жертва, но не съм. Напротив, аз съм победител от тази игра. Аз отъпках една пътека за всички хора, които са различни. Вече минах по този път. Те видяха, че не е толкова трудно и че е възможно. Защото преди 25 години, преди да се появя, това беше абсурд. Драг куин на Балканите, мъж с грим с брада, да бъде обичан, хората да се снимат с него, да го обожават, той да бъде тема на разговор ден и нощ, от сутринта до вечерта, в метрото, в трамвая, в магазина, навсякъде да те обсъждат. Едни с добро, едни с лошо, но те обсъждаха и това не спря 25 години. Не им омръзна да говорят, което означава едно. Завъртял съм колелото и в хубав план. Какво общество си пожелавате да видите в България? Пожелавам си общество, което разбира се да не дели хората. Едно по-мирно общество. Едно общество, което да обича мирът и спокойствието и да няма нужда да сочи с пръст. Едно общество, което спокойно да обясни на децата си: виж какво, татко, или виж какво, мамо. Ето този човек, на него така му харесва да се облича. Той се чувства друг човек вътре в себе си. Защото много често съм срещал въпросът: как да обясна на детето си? А защо да не обясниш истината? Защо търсиш лъжата? Защо търсиш измислицата? Обясни, че такива хора съществуват и те нищо лошо не са направили и нямат и намерение да направят на някого лошо. Ние не искаме да направим младите гейове. Даже напротив, не искаме. По-добре да сме малко, за да сме по-интересни. Обяснете на децата си, че гей е просто различен от другият. Или, хайде ще го кажа така, това е един човек, на когото щастието не му се усмихнало до край. Това е пропаганда, според тях това е пропаганда. Това е пропаганда според властите. Забелязвам какво се случва. Разбира се, наблюдавам новини, истории, случки. Господи, как да го... Добре де. Ние, ако четем Шекспир, казваме ли на децата си: стани Шекспир? Или ако говорим за Супермен, значи ли, че подтикваме децата да летят, да полетят в прозореца? Не. Ти се раждаш различен и никога една пропаганда на този свят, на планетата Земя, не може да обърне твоята сексуалност. Не става. То трябва да е вътре в теб да го искаш. Аз съм от хетеросексуално семейство. Баща ми е хетеросексуален, майка ми е хетеросексуална. Аз съм гей. Тоест, те не успяха своята хетеросексуалност и пропаганда хетеросексуална да ме убедят, че аз съм. В училище не сте говорили? Никога не сме говорили, пък аз ето вижте станах. Родих се. Смятате ли, че една голяма част от феновете ви, това го казвам с голямо съжаление, не мислят и по-скоро забравят умишлено цвета на кожата? Дали на хора като вас и София Малинова, които обичат и чието гласове не мислят, че някой може да не ги представи? Аз мятам, че на мен и на Софи ни е простено, пак идваме тук до прошката. Те не виждат в нас циганите. Те виждат хората, които са изпяли най-хубавите песни.
И в мига, в който си тръгнат от наш концерт или каквото и да било свързано с нас, те на улицата отново виждат едни мургави хора и може да се обърнат и да кажат пак, ето, това са цигани. Въпреки че в сърцата си ни носят нас. Това няма да се промени. Вижте, не искам да ги карам да ни обикнат. В никакъв случай. Обаче, ако можем да живеем заедно, ще е много хубаво. Защо ни разделя толкова по-полка? Тази седмица го видяхме и си говорихме с вас, тук не е така. Защото българинът има острата, чудовищната нужда да каже, аз съм различен от масата. Аз не харесвам камелия и не харесвам луда по тебе. Първите акорди на луда, настръхвам когато говоря, първите акорди на луда по тебе са феномен. Не знам кой ги е измислил, не знам кой ги е писал, но това настръхвам. То докосва. Кое е табу? Трябва да разбива Азис. Ти разбива много. Едно от тези табута, аз се преборих с това. В началото бяха хипстърите, които след това ме заобичаха и започнаха да ме слушат. Съвсем откровенно да ме слушат. Да ми изпращат видеоклипове от техни събирания. Аз много харесвам хипстър културата. Обожавам тези хора. Много са ми любопитни. И съм много щастлив, че аз съм един от малцината, които те си признават, че харесват. Просто те се заявяват и казват: вижте какво, ние можем да не слушаме тази музика, обаче Азис е як. Ами интелигентни хора. Мила Робърт е техния глас. Да, обичам Мила Робърт. За тези двулични, за тези хора с две лица, които са. Едното е у дома, едното е навън, много е страшно. Защото така се раждат най-големите престъпници и хора, които бият жените си. Те навън никога не можеш когато излезе навън, ти не може да кажеш, че той бие жена си, но вътре е един терор. Това е двете лица на един човек. Те са най-опасни. Същото е и с музиката. Той в душата си иска да слуша гласът на Азис, но навън, където е в някаква среда, в която не е сигурен, че ще бъде прието това негово мнение, той започва да лъже и да мимикрия. Той приема друг образ.